Закуска. Закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Здравейте, скъпи приятели! Започва семейното предаване на Радио Гласът на надеждата. Аз съм Мира, днес заедно с Божидар сме ви приготвили поредната порция въпроси за размисъл. Здравейте от мен! Днес семейна закуска е посветена на един голям въпрос. Как ние, егоистичните човешки същества, да се научим да обичаме истински? Много пъти сме казвали, че основната беда на съвременните семейства е липсата на любов. Това е толкова характерно, че дори ние, вярващите, го считаме за изпълнение на библейско пророчество. Апостол Павел е този, който предсказва, че в последните времена, малко преди завръщането на Исус Христос на земята, хората ще бъдат без семейна обич. Ние вече сякаш сме свикнали с това. Нормално е мъжът и жената да са като куче и котка вкъщи, да се отблъскват взаимно, да живеят на принципа «Аз те оставям да живееш, остави ме и ти». А за ненормално се счита семейни двойки с 5, 10 и повече години съвместен живот, да са влюбени, да живеят в разбирателство, да се интересуват един от друг, така както преди да се оженят. Всъщност, наистина това е ненормално дори от строго библейска гледна точка. Защото естеството на човека е зло. Всеки обича най-много себе си и всеки иска да заграби повече за себе си. При това положение разбирателство и любов просто няма как да се вместят в картинката. Затова и ние днес решихме да поговорим за големия източник на любов, от който всеки човек, всяко семейство може да черпи неограничено и да попълва собствените си ограничени запаси от любов. Ако всеки от нас беше редовно и стабилно свързан с този източник, колко по-малко нещастие и омраза щеше да има в света. Очакваме ви да допълните темата със своите разсъждения, скъпи приятели. Надявам се, не сте забравили адресите, на които очакваме писмата ви. Пощенският 4000 Пловдив, улица Антим Пари, номер 22, звукозаписно студио. И електронния awr.bg@abv.bg. В Ерихон нищо не подсказваше, че Закхей, изменникът, крадецът от римската данъчна система, ще стане благодетел. Какво се случи? Случва се това, че Закхей оставя Исус да влезе в живота му. Всеки път, когато един човек приеме Господ, става чудо. Всичко в него претърпява дълбока промяна. Хората очудено започват да се питат: това не е ли същия човек, не е ли същото момче, същото момиче? Какво го промени? Опитват се да намерят и обяснения. Например, казват: о, той се оставил да го манипулират, това няма да трае дълго. Той си изгубил ума, или пък търсете жената. Рядко ще чуете да казват: Господ го е призовал и той се отзовал. Всяко човешко същество е крепост. За да се завладее, необходимо е много любов. Крепостта Захей е завладяна от любовта на Господа. Желая мнозина да се оставят да бъдат и те завладени от Бога. Тези, които вече са приели Господа, да му останат верни. Що се отнася до останалите безразлични, горещо се моля и те да се оставят да бъдат завладени. Кой би могъл да устои пред любовта на Бога? Какво знаем за Захей? Само това, че е началник на бирниците, според доклада на Евангелието на Лука, 19 глава, между 1 и 10 стихове. Той е началник на тези, които събират данъците за Рим.
Поради това в политическо отношение е сътрудник на римляните, т.е. изменник на своя род. Всички много добре знаят и това, че бирниците имат лошия навик да увеличават двойно и тройно сумите, изисквани от римляните. Разликата отива в техния джоб, поради което те са едновременно и крадци. Какво се случва, ако хората не искат да плащат данъци? Тогава бирниците викат войници и имуществото на нещастника се изземва. Че жителите на Ерихон и на другите градове презират бирниците е само част от истината. Захей знае това. Той чувства зад гърба си погледи, изпълнени с омраза и презрение. За него няма място нито в семейства, нито в групите, които се събират на разговори, нито в храма. Той прилича на прокажените, чието вид кара честните хора да бягат от него. Всички, които забогатяват чрез неправда и потисничество, познават тази самота. Социална самота. Морална самота. Нечестно придобитите пари не ползват никого. Закхей е богат, обаче не е щастлив. Той е чул да се говори, че Исус ще дойде в Ерихон. Много неща се разказват за този Исус. Например, че яде на една маса с блудници и дори с бирници. Впрочем, дори един от учениците му, Матей, е бивш бирник. Захей се интересува от Исус. Би искал да узнае повече за него, да го види, да го срещне, да говори с него, защото се чувства привлечен от Господа. Не е безразличен към Исус. Безразличният би казал: Господ ще мине през града, аз оставам у дома си. Господ чука на моята врата, аз оставам седнал на стола си. Господ ме зове, аз не чувам нищо. Нямам нужда от него. Понякога и на нас ни се случва да бъдем ето така безразлични. Може би днес е вашият случай, скъпи приятели. Отворили сте случайно някоя книга, от любопитство, или пък сте си направили удоволствието да разговаряте с някой ваш близък по религиозни теми, или пък просто слушате в момента нашето предаване. Библията, проповедите, моралът може би са част от вашето възпитание. И вие дори сте имунизирани. Сърцето ви изобщо не трепва за всичко това. Опитайте се да оставите на страна случайността, ако има такава. Навиците, религията си. Запитайте се, какво щяхте да направите, ако сега Исус беше до вас, ако беше дошъл специално заради вас. Щяхте ли да останете безразлични? Помислете за настоящия си живот, за вашето бъдеще. Има ли нещо, което бихте желали да промените? Господ се интересува от вас. Заинтересувайте се и вие от него. И Захей се заинтересува от Исус. Излиза от дома си и отива да го посрещне. Може би това е първата стъпка към създаването на дълбока, трайна, пълноценна връзка с източника на любовта. Да се заинтересуваш, да не подминеш безразлично. Малка ли ви се струва тази стъпка? Да, малка е, но е важна. Дори бих казала съдбоносна, защото без нея следващите стъпки няма как да бъдат направени. Това означава, когато чуя, когато вниманието ми бъде привлечено от Бог по някакъв начин, да не подминавам, да не отлагам, да не си казвам: абе, хубаво е, ама сега нямам време, друг път. Защото това друг път може и да не се състои. Дребничкият Захей е прекрасен пример за човек, уловил мига. Интересът му е привлечен и той не позволява на нищо да го заглуши. Разбира се, тази първа стъпка не е единствената, но за следващите ще поговорим след малко. Затова не сменяйте честотата, скъпи приятели. Припомням ви номера на нашия телефон 032-633-533. На него можете да ни се обаждате винаги, когато имате да ни кажете нещо. Това е Семейна закуска, аз съм Божидар, връщаме се след минути. Thank you.
Здравейте отново от мен, Божидар, и от Мира в семейна закуска по радио Гъсът на надеждата. Днес в предаването говорим за големия източник на любов, от който трябва да черпи енергия нашата любов. Защото тя притежава съвсем нищожни запаси сама по себе си и няма способността да кара на акумулатор. За да илюстрираме начина, по който създаваме и поддържаме връзка с този източник, избрахме един от новозаветните библейски герои – Бирника Захей. Този скандален дребосък от Ерихон се свързва с Исус по такъв начин, че свещеният доклад счита за необходимо да го увековечи, за да може и хилядолетия след неговата смърт да учи хората как се обича. Първата стъпка, която Захей предприема, е да се поинтересува, да не подмине. Когато чуе, когато научи, да зареже всичко и да тръгне след Исус. Нека отново се върнем и се потопим в неговия свят. По улиците на Ерихон възбудата достига своята връхна точка. Вече говорят за чудо. Слепецът, който проси при портите на града, е изликуван. Захей ускорява крачката. Иска да види Исус, но тълпата му пречи. Твърде е нисък. Какво да стори? Да се върне ли от дома? Да се обезкуражи ли? Да си послужи ли с крака и с лакти? Да извади ли визитната си картичка или дори да извика някой войник? Господа, моля, имам предимство. Оставете да мина. Аз съм привилегирован. Или да подкупи, да заплаши. Ето ви 500 франка. Отстъпете, моля, вашето място. Виж, там долу на първия ред платихте ли данъците си? За да види минаването на Исус, Захей не иска да използва никой от тези начини. За да се срещне с Господ, човек трябва поне малко да прилича на Него. Виковите на тълпата се засилват. Господ ще мине скоро. Тогава, слушайки единствено сърцето си, Захей забравя за своето високо обществено положение, за службата си, властта си и без страх от подигравки се покатерва на черница. Ето го изложи на присмехите на народа и на децата. Ей, Захей, играеш си на маймуна. Погледнете, нова порода от бирници. Няма значение какво говоря. Иска да види Исус, каквато и да е цената за това. Това е единственото нещо, което има значение за Захей. Логика, разум, благоприличие са забравени. Събитието преобладава над всичко. Може би познавате подобни положения. В една от своите проповеди пастор Морис Вендън разказва една интересна история, случила се в Калифорния. Там земетресенията, сигурно знаете, са често явление. В този ден, както всяка сутрин, у един от приятелите на пастор Вендън будилникът звъннал. Точно в този момент силно разтърсване го изхвърлило от леглото. След няколко секунди мебелите започнали да падат, стените на къщата да треперят, като клони брулени от вятър и, разбира се, без да губи нито секунда, мъжът излязъл от къщата. В градината, близо до оградата, видял група жени и деца, които пищели. Приближил се към тях и с нервен глас им казал: «Спокойно, няма страшно, вие сте вън от къщите си, вече не рискувате нищо, овладейте се». И докато говорил, забелязал, че го наблюдават със странен вид. Виковете и плачовете престанали, отстъпили място на усмивки, а после на откровен смях. Мъжът си казал: «Бе, защо се смеят? Защо ме гледат така?» Погледнал и останал вцепенен от изумление. Всичките му дрехи били само чифт обувки. Без да мисли за опасността, той схукнал обратно от дома и се облякал. Ако някога трябва да излезете поспешно от дома си нощем, скъпи приятели, никога не забравяйте тази история. Захей не мисли за комичното положение, че подобно на дете се е качил на дървото. Исус минава покрай дървото, вдига очи, вижда го, спира се и му казва: «Захей, слез, ти ме чакаш, аз съм тук, слез, защото днес ще предстоя у дома ти». Ето още една история, този път разказана от пастор Джон Грац. Когато бях на 16 години, генерал Де Гол беше дошъл в моя малък град. Тълпата беше изпълнила улиците и големия площад. Много хора се бяха накатерили по дърветата. Генералът стискаше десетки ръце. После продължаваше по пътя си. Сега се мъча да си представя какво би станало, ако беше видял един от своите почитатели покатерил се на дърво. Дали щеше да му каже: «Слез, искам да обядвам у вас».
Сигурно неговата охрана щяха да протестират. Генерале, не мислите това сериозно. Очакват ви, има кметове, депутати, сенатори, ръководители на предприятия, епископът ви чака. Ще промени ли Исус програмата си заради Захей? Би могъл да направи само дискретен знак. О, здравей, Захей, добре ли си? Съжалявам, но нямам време. Моята програма е много натоварена. Или в крайен случай да му каже: хайде, слез от дървото, ще паднеш. Ти си тръгнал по добър път, кураж. Това беше достатъчно, за да се компрометира в очите на жителите на Ерихон. Но Исус му каза: побързай да слезеш от дървото, защото днес трябва да посетя дома ти. За да види Исус, Захей беше готов да понесе дори присмех. Исус не оставя никога някой да го търси на празно. Ето това е, мисля, едно голямо насърчение за всички нас. Няма опасност да направим всичко на празно. Няма опасност Бог да каже: запасите ми от любов свършиха преди малко, за теб не остана нищо. Няма опасност да изчакаме търпеливо дългата опашка и да ни захлопнат гишето под носа. Бог дава щедро, без да укорява. Ето е нашата велика надежда. Нашите егоистични и зли сърца могат да заприличат на Божието сърце. 100% гаранция. Героят на днешното ни предаване Захей е едно доказателство за това. Защото преобразяването на сърцето не си остава някакъв тайнствен процес, заключен в дълбините на съзнанието, за който никой никога не научава. Не, това е видим, публичен процес, който удивлява света. И Закей също го удивлява. Но как точно, ще видим след малко, така че останете с нас до края, скъпи приятели. Не забравяйте, че ако пропуснете някое наше предаване или предпочитате да ни слушате в друго време, програмите ни са на свободен достъп в интернет в нашите сайтове awr.org и awr.sdabg.org. До тях можете да стигнете и чрез Фейсбук. Там ще ни откриете като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Това е Семейна закуска. Аз съм Божидар. Не сменяйте честотата. Семейна закуска в сряда продължава. Вие слушате радио Гласът на надеждата. Аз съм Мира, днес с Божидар. Обсъждаме как запасите от любов в нашите семейства да са винаги пълни. Как да поддържаме пълноценна и непрекъсната връзка с великия източник на любов. За свой водач в това пътешествие избрахме един малко необичаен библейски герой – Бирника Закхей. Но той е великолепен образец за човек, създал здрава и жизнена връзка с Исус. От презрян бирник, скандална личност, човек на порока и лъчността, той се превръща в Христов ученик. Разбира се, тази промяна не е нещо тайно и невидимо. Напротив,
Поведението на Захей след обръщането е не по-малко скандално от това преди. Той прави неща, които се обсъждат в Ерихон месеци наред по пазарите и кръстовищата. След своята среща с Христос под черницата, той с широко отворени обятия го кани в дома си. И Христос не му отказва. Не се чувства неудобно да влезе в такъв дом. А какво се случва в дома на бирника? Не можем да кажем точно. Какво става в сърцето и в съзнанието на този, който поканва Господ при себе си, който го слуша? Не знаем. Обаче виждаме резултатите. Слушайки думите на Исус, духовните очи на Захей се отварят. Той вижда живот, в който истинските богатства не са нито парите, нито властта, а добротата, великодушието, правдата. Вижда живот, изпълнен с любов към Бога и към ближния. Крепостта Захей е завладяна. Ето го и резултатът. За него четем в 8 стих от 19 глава на Евангелието от Лука. Господи, казва Захей, давам половината от имота си на бедните. И ако някак съм ограбил някого, връщам му 4-кратно. Това е революция. Когато една душа се предава напълно на Христос, нова сила завладява новото сърце. Тогава се извършва промяна, която човек не би могъл да извърши сам. Касае се за свръхестествено дело, което внася в човешкото естество свръхестествен елемент. Ако приемете Исус, ако го оставите да влезе в сърцето ви и да ви ръководи, животът ви ще се промени коренно. Апостол Павел изразява много добре тази промяна с думите, които пише към християните в Филипи. Филипяни 3 глава, 7-8 стихове. Но това, което беше за мен придобивка, аз го счетох за загуба за Христа. Това е чудото на обръщането. Това е чудото на любовта. Захей разбира, че Господ го обича лично. Спира при него. Пожелава да отиде от дома му. При това знае кой е Захей. Исус го приема такъв, какъвто е. Иска да стане негов приятел. Това е чудесно. Така Захей придобива ново достоинство. Чувства се добре. Как да пропуснем Божията любов? Господ вярва в нас. Той иска да ни възвърне доверието, да ни върне достоинството. Заради нас Той е унижаван, бит и измъчван от любов към нас. Днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син, възкликва Христос в края на тази история в 9 стих от 19 глава в Евангелието на Лука. И ето Захей вече е включен в Божия народ, защото човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Господ постоянно ни търси. Той се спира, гледа ни, моли ни, отвори сърцето си за мен. Остави ме да живея в него. Какъв ще е нашият отговор? Исус не се задоволява с повърхностна връзка. Обичам те днес, но утре ще те забравя. Той иска наистина да бъде част от нас и да ръководи нашия живот. Христос е моят живот, казва апостол Павел. Какъв е нашия отговор? Може би се страхуваме от връзка, която ще ни преобрази изцяло. Страх от промяна. Страх от променене на навиците, на придобивките ни. Захей обаче поема този риск. И животът му се променя напълно. Питам се дали и ние сме готови да последваме неговия пример. Нека да оставим Исус да ни победи, да го оставим да ни преобрази чрез своята любов. Той ще струши оковите на нашия егоизъм. Ще ни донесе свобода, достоинство, щастие, мир. С него няма да се страхуваме нито от бъдещето, нито от смъртта. Каква по-добра основа от това за съграждането на един дом? Дано основите и на нашите домове бъдат наистина такива, скъпи приятели. Колко по-щастлив живот щяхме да имаме, въпреки болестите, страданията и незгодите на този живот. Дано повече хора разберат това и го приемат в живота си. Останете с Божията благодат до следващата ни среща, скъпи приятели. До чуване!